Здравейте! За да направим поръчка за фотокнига, е нужно първо да си инсталираме програмата Photobook 3.12. Кликваме от отворилия се прозорец, кликваме на бутон Run и изчакваме софтуера да се инсталира на нашия компютър. Кликваме на бутон Next, Next, Next. И кликваме на бутон Затвори. Нашата фотокнига, софтуера за фотокнигите вече е инсталиран и е нужно да кликнем на икона Photobook 3.12. Тук вече можем да определим типа на нашият албум. Фотокнига с прозрачна корица, фотокнига с твърда корица класик, фотокнига твърда корица специални поводи, фотокнига твърда корица детска и фотокнига твърди корици за абитюренти, рождени дни и други. Ние избираме да направим поръчка за фотокнига твърди корици, специални поводи и кликваме на бутона. Сега е необходимо да изберем размера на албума 13 на 18 или 20 на 30. Кликваме на 13 на 18. Отдолу се отвори менюто, от което трябва да изберем броят на страниците в нашия албум. 28, 32, 36 и 40 страници. Ние кликваме на 28. Също така трябва да отбележим режима на вмъкване на снимките. Той може да бъде автоматичен и ръчен. Кликваме на ръчен. Нашата фотокнига вече се отвори и можем да започнем с оформянето, като първо е необходимо от тук да отворим папката, в която са нашите снимки, които желаем да оформим нашата фотокнига. Ето виждаме вече, че снимките ни се заредиха. С тази стрелка можем да отворим албума и с нея ще прелистваме страниците, за да ги оформим. Вече сме на първа страница. За да сложим снимката е нужно да кликнем върху снимката, след което кликваме върху страницата. Ето нашата снимка вече е на страницата. С менюто вдясно можем да увеличим снимката, да увеличим рамката, тук да преместим наляво или надясно снимката, нагоре, надолу, да я завъртим наляво или надясно. Можем да завъртим рамката по този начин и с плъзгане на мишката да променим положението. Ето така.
желаем да остане. От менюто горе в ляво можем да добавим фон. Кликваме на бутон фон. Имаме 127 предложения, като с стрелката прелистваме. Избираме подходящия за страницата фон. Кликваме върху него, след което кликваме върху страницата и добавихме фон. Също така можем да добавим анимация. Имаме 90 предложения. Можем да добавим текст. Можем да променим броят и оформлението на снимките на всяка страница по-отделно, като кликнем върху даденото оформление, което ни харесва, и кликнем на страницата. Можем да добавим рамки. Имаме 96 предложения, като съответно с стрелката променяме страниците. Избираме си подходящата рамка, кликваме на рамката, кликваме на снимката. Добавихме и рамка. Също така можем и да използваме някои от предложените ни ефекти. Сепия, негатив, черно-бяло, сянка и без ефект. За да преминем към следваща страница е нужно вече. За да преминем към следваща страница, трябва да прелистим страниците с стрелката. За да можем да сложим снимки, отново трябва да се върнем и да кликнем на бутон снимки. Кликваме на снимката, кликваме на страницата. Кликваме на снимката и на страницата. Ще добавим отново фон. Кликваме на фон. Избираме подходящия за тези страници фон. Кликваме на фона. И кликваме на страницата. Добавихме и фон. Връщаме се отново на снимки. Кликваме на снимката, която желаем да увеличим, да завъртим по този начин. Кликваме на другата снимка, също желаем да я увеличим, да я преместим малко. Нека я вдигнем. Нека тази също да я завъртим. Ето така. Тази да я преместим. Ето така. Сега можем да добавим рамка. Отваряме рамките. Кликваме на рамката и на снимката. Кликваме на другата рамка, на снимката. Кликваме на рамката и на снимката. Тази рамка не е подходяща, затова можем да изтрием от бутон "Изтрий рамка".
рамката и кликваме на снимката. Кликваме на рамката и кликваме на снимката. Както вече споменахме, можем да добавим анимация. Кликваме на бутон анимация. Избираме си като кликваме върху анимацията и кликваме върху страницата. Също така можем да преместим, да завъртим с плъзгане на мишката. Можем да я преместим също. Ето така. Нека да добавим и текст на тази страница. Ще добавим текст. Тук в празното поле е нужно да въведем текста, който желаем да бъде изписан. Можем да променим цвета на текста от тук, размера на шрифта и шрифта. Ето. Можем да удебелим, да наклоним и да подчертаем. След като сме приключили с оформянето на текста, е нужно да кликнем на бутон Приложи текст. Ето го текста вече на страницата. Кликваме с мишката на текста и го преместваме където желаем да бъде поставен. Ето тук. И по този начин връщаме се отново на бутон снимки, за да продължим с оформянето на следващите страници. Когато оформиме всички страници, е нужно да кликнем на бутон Готово. Тук можем да направим преглед на албума, като прелистваме страниците отново с стрелката. Можем да се върнем. Когато сме сигурни, че така оформената фотокнига ни харесва, можем да направим поръчката, като кликнем на бутон Поръчка. Тук е нужно да въведем името на получателя. Също така телефон за връзка. Имейл адрес. И да посочим къде желаем да получим поръчката си. Можем да я получим в магазин на фототехника в град София и Своге и от менюто по-долу да отбележим ателието, което ни е удобно, на улица Никола Габровски, номер 33. Също така можем да посочим доставка с куриер и да получим фотокнигата си в офис на Спиди до поискване, като кликнем на желания от нас офис или до посочен адрес. Доставка с куриер до посочен адрес. Ако желаем
да получим поръчката си до адрес, е нужно да въведем тук в празното поле адреса, точният адрес за доставка. Въвеждаме адреса, град София. Булевард. Съответно блок. Вход и етаж. Ако имаме допълнителни изисквания към поръчката си, можем да ги въведем в празното поле допълнителна информация. След като сме въвели всички данни, е нужно да кликнем на бутон "Направи албум". Излиза ни съобщение: има празни полета в албума. Желаете ли да печатате? Да, знаем, че имаме празни страници, но желаем да изпратим поръчката и кликваме на "Да". Вляво можем да видим информацията на поръчката си, като тук е нужно да кликнем на "Изпращане за поръчка" и на бутон "Запис". Нашата фотокнига е успешно завършена. За да бъде изработена нашата фотокнига, е нужно да я потвърдиме с името, което сме въвели като получател. Екипът на Фототехника ви пожелава приятни моменти с нашия софтуер.